Бозата не идва в България просто чрез албанските бозаджии. Тя вече е част от османската градска култура на Балканите. Албанските майстори обаче имат голяма роля за развитието на занаята през 19 и началото на 20 век. Как бозата достига българските земи? Напитки от ферментирано зърно са много по-стари от Османската империя, но бозата във формата и под името, които познаваме на Балканите, се разпространява широко през османската епоха. С османската градска култура се появяват и специализираните бозаджийници. Бозата се правила най-често от просо или други зърнени култури, вода, закваска и подсладител. Постепенно тя става част от ежедневието не само на мюсюлманите, а на различните общности в империя. А откъде идват албанците? През 19 и началото на 20 век албански и други балкански майстори и търговци участват активно в бозаджийството и сладкарството в различни градове на Балканите. Това е част от по-голямо явление. В Османската империя занаятчиите често напускали родните си места и отивали сезонно или постоянно в други градове. Такива мигриращи майстори били познати като гурбетчии. Един можел да бъде хлебар, друг халваджия, трети бозаджия. Занаятът се предавал от майстор на чирак и така възниквали цели професионални мрежи. България създава собствена традиция. След освобождението бозата не изчезва заедно с османската администрация. Напротив, тя вече е толкова добре интегрирана в местната кухня, че постепенно се възприема като традиционна българска напитка и се появява една комбинация, която днес почти всеки българин познава – баница с боза. Това е чудесен пример как храната преминава политически и етнически граници. Баницата има свои балкански и османски паралели, бозата също, но комбинацията придобива особено място в съвременната българска култура. Радомир – столицата на бозата. Особено място в българската история на напитката заема град Радомир. Радомир се свързва толкова силно с бозаджийството, че там днес има и паметник на бозаджията. Причината е интересна. В района бозаджийството се превръща в характерен поминък и много местни майстори тръгвали да упражняват занаята си в други части на страната. Така образът на бозаджията постепенно става част от българската градска история. Българската и турската боза вече не са съвсем еднакви. В Турция бозата обикновено е много гъста, сладко-кисела и традиционно се поднася с канела и печен на худ – леблеби. В България обикновено я пием по-течна и най-често я свързваме с баничарницата. Така една стара напитка постепенно получава различни местни варианти. Има и още една забравена фигура – уличният бозаджия. Преди хладилниците и супермаркетите бозата често не се купувала в бутилки. Продавачът е носил из улиците и викал, че продава боза. В османските градове вечерният вик на бозаджията бил толкова характерен, че се превръща в част от градския фолклор. Тази традиция е толкова